and you were groggy. You trying to get a rise out of me? We're just along for the ride, Sergeant Blackburn. You're driving, for now. If you say so. So it was dark and you were groggy. You saw something after the quake. What was it? Не, на български. То нямаше ли скип? No skip. Трябваше да го скипнем. On the other hand, Бъгдем I се. have a better idea. I'll let you choose. Choose. Choose what? Oh, come on. What is it? Live or die? Live or die, mister. Imshi! Да, сега почваме. И сега тук сме сами. Сме с другата. Това, нали е мултиплеер? Такова пуска с една... Опа. Такова пуска с една ножка. И те сами трябва да се крият да не видят. То са ако ме види още от тук. Остата. Няма да, връщам се. Връщам. Това ходи там. Come out in the open! Hiding will be seen as an act of aggression! Опа. След това... не. Ама как има видя това? The PLR is reaching out with catastrophe help to all American soldiers! Какво беше това? Какво стара, ома гълът? Видя ли го, Хората е... Беше прав. Припадат направо. Да, Димаем всичките. Опа, това скочи. Това ще не знам. Какъв е той плъв? Бе, тиган. Оле! Това да му средния пръст. О, мага, не. Фак. Умря ли е? Явно. О, мага, Чама. Какво би толкова? Толкова му издаде. Плъх ли? Аз не можах да го убия, човек. Това правят. Тия плъхове на планизма. Сега пак лъгва. The PLR is reaching out with catastrophe help to all American soldiers! Дойде в тъмното. Че малко ще лава. Че... Но това. Давай. Come out in the open! Какво става ще се Hiding will оправи? be seen as an act of aggression! Сега то ще го убия. Няма как да не го набия. Направо ще му скочи от сектор Г. Ще му го натупам от сектор Б. Спокойно. Направо спокойно. Па, Какво нападна? припадат хората. Не са пили аналгин. Или аспирин. Аз ще купя газобин. Ела плъхче. Да ще направим едно мъкче. Визаче. Е, такъв време е. Ето, вие сега стана, направо ще го убия. Дай! Бой! Тичай! Мара, пага! Тишай! Аре! О! Фана ти пак кълня. Атка! Бимна! Туп! Айде, чо! В главата му хедчоп, айди. Айде, чо! Хедчоп! Чоп, айди. Добре. Добре си. Хедчоп. Хедчоп. Няма проблем. Един хедчоп и няма проблем. Един хедчоп и няма проблем. А какъв е той?
Какво прави сега? Сега трябва да се скрим. Става много лошо. Айде, айде! Оръжие нямам да назова. Ама га, лати бе! Лати бе! Аре, скочи ми сава, бат. Опа! Точно ми избяга. Ооо. О, мага. О, чека. Как извика? Чай да намаля малко, че може да не се чуем, бе. О! Къде бе? Къде бе? А, да ти изба. О, мага, бат. TNT ли имаш там? Направо TNT Minecraft for the best. Double kill. Double kill. Вземи му нъжета. Е, тук отдолу имаше едно. Ай, чакай. Сега ти да ги убием, бе? Айде да ги убием. Ай, всичко, което се изтречи и бие. О, double kill, брат! Ооо. Втори път не трябваше да се гледам, май. Такой ти въртящо се на маста. Ама са, бе. Е, така е. Не там. Малко наляво. А, там. Който си сега. Чуй ли? Да, от вятъра. Не знам. Нещо. Нещо като лайна. Що не изгоря? Опа, ето като и трябва да кляка ми, защото... Дабл кил. О! Къде са тя? Мара, Не, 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 не! О! Не, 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 не! Не, не, не! Добре, добре, добре. Не, не. О! Мара, пара. Не, бе, черен. Арва. Опа, опа, не! Мара, фага, дай. Оп. О, фак, бой. А къде го няма? Тя се кри. О, само да се покая, няма да има го. Хайде, умирай ти, бе. Ей, ти чупя този люби. Убихме господин Млад Меринджей. No, браво. Чу са котка, човек. Или беше човек? Опа! Какъв точно? Господин Млад Меринджей. Его е Оле! бозука. Козунак бозука. Сега гледай какво става. С този телевизор няма почва, Опа. Айде. Чует се. Окей. Опа. Къде отваряха вратата? О, мага! Кой чуе? Бомба! Не видя ли? Коля терориста. Бах ти компарите, мама. Аз имам с 60 фокуса на тази тежката игра. И с снайп батарея. О, мага, не. Ето вижте революцията. Това е резолюцията. Магават. Сега брат, кам. Ето вижте, 1280 на 1024. И снимам с 60 фокуса. С фрап снимам. Бахи извънземния комбат. Сега откъде ще изкочат зомбитата? Види зомбата. Сетих се какво става тук.
Сега трябва да залегнем. Гледайте. Бум! Опа, клякай. Виж стои сега. Умирай, трудно, 8. Тишай, тишай. Тичай! Тичай! О, тичай! Тишай. Оп! Арва! Айде. Събим, бе! Така. Сега тук в тъмното нещо ще ми скочат изведнъж и стане бомб-хедшот. Бом! О май гад. Той е. Glad to see Това you. от моите! In about half an hour, this place Please, is gonna be a motherfucker. fucking man for itself. Come on, let's get the fuck out of here. Със съм стол. Сега правим тичай, марафака! Misfit, this is Misfit 1-3. I think I'm almost back at the First big staging one. area. I don't know, this place looks real different without само any говорят, freaking че- buildings. Ти чупе тази глава, Убива, че? А, да, бе. Убивам. Чуват ли се? Тръгваме ли? Аре, тишай. Сега иззъми. Ти гараж ли? Аре, мускулист. Господин Мат Мерин Джей. Аре, бе, мускулист. Давай тука. Оле, Костаре! Бързо е, мускулист! I got the door, come on. Аре, мускулист. Аре, мускулист. Milnet was saying there's riots all Аре, over бе. the fucking city. Риго. And get this, a coup in Iran, Аре, брат. sponsored by your friendly neighborhood PLR. Аре, бе! Той изобщо ще... Идва ли... Да. Аре, бе. Сетя съм. Тичай! Тичай! Тишай. О, тук ти става кефа. Тук ти се събираме. Ето ги нашите. Имат сини отгоре. Те са нашите. Гледайте го и това много ще направи. Аз трябва и тук ти е долу. И така да направим. И после така да направим. И после така! Марафака! А ти чета направо. Опа. Добре. Коли не трябва да има, защото крие. Замина! Замина! О, как го свали. Дома. Имаш човек. Мама не. Дяля е RPG. Не, фак. Бързо! Дай! Тръгвай! Давай! Аре бе! На гръмната. О, мъда, на какво съм, брат? О, той падна. Давай! О, всичко пада. Yes! Мисия е изпълнена. Мисията свърши. Аре бай, коментирайте, оценявайте. До другия епизод и чао!